ходите на пазар. Документското и квартално да подадете жалба. Още и малко да ви за който да пине, да си бута. Ела пине кола. Не ще кола. И мене, вървам до някаква туска, ние ще потърват на туска и тя ще става за нищо. За нищо. Да, и... Когато маска место да сега се става. Там да се кара. Да, много мръви кучета. Да има. Покрива бил паднал. Да пада. Ами викам, ти Станка много бързо се развикахте там в двора. Пътъкстахте, четихте, поправихте сцени. О, това Камко приборче, брато го фърлил, брато. Но Станка го напоила една вечер с едно шереки и го пратила да фърли камък. И викам, и братта толкова къл имаше от главата, като ги фърли този камък, нали че стрес на децата му. Неговите си деца стресна. И добре, че аз си бях вкъщи. Пищат децата, всичко се изплашихме. Че си направиш децата да слушаш Станка, е така, че си направиш децата. И това беше ти едно време. Станка те напои и те въртият там малко си кажеш. Всичко ти си пропал децата. Ти си бил шил с камък прозорец. Но толкова бехте умни и ти, брат. Като бех аз почтата да вися, тази почта къде да остана, да виж и нея после Станка. Варван пак идва веднъж, тук седам и си към ръките. И вика, Денки, 3 месеца Станка ми реве, всеки ден идва и реве. Немала нищо на нойно има оборудване, нищо на нойно има немало оборудване писано. Да иска сега тази почта, къде остана вече след като прехвърлихме нашето. След това. Иска тази част, къде е останала, после я делихте тримата, искала Станка на нея да я прехвърли баба, защото на нойно има оборудване нищо немало. И викам, тя зареди децата си, мъжа си, жълтата къща на Чойния. На некоя от децата, плевенето там, къде беше на Чойния, на Васо. И на нойно име няма нищо оборудване. А това къде го продаде, на кого беше? На нея. Защо го продаде? Аз съм казвала на Станка да не го продава. Центъра на оборудване имот не се продава. Ама не, да се опаричи тогава. Опаричиха се. После жълтата къща на някой от децата идол. Вижте, че се за Станка на Марко Макарите ви там ще вземеш. И Станка тогава искаше тази парцела, къде сега на климата, да я префери Балавана само на нея. И аз тогава казах на Балавана. Ти имаш само едно дете. До сега, аз от как съм по вашето семейство, винаги мислиш само за Станка. Ти синове нямаш. Така да оставиш нещо, тримата да си го разделят, или па да го разделиш на Станка и на Йордан да го пишеш, двамата да те споменават утре, що годе с добро. Ти само за Станка, само за Станка, само за Станка. Това правиш цял живот. Свекара имаше едно време пари. Накарали го в болницата, му завели хора да подпише и стегли отдал всичките пари на Станка. Викам, това как го направи? Що не ги разделихте ли парите? Що не ги оставихте на свекара на името да ги разделят тримата? Не, пак на Станка. Твоите пари, отиват на Станка. Имотите пак на Станка. Тук нали имаше някаква бащиния там право. Хвати ми се ръката. Нищо не взема. Защото Станка си урежда. Пече си. И там. Прехвърли всичко на Станка. Утре синовете ти не да те благославят с нещо добро, ами да те плюят. Когато трябва да се поразуме, вика, ти си права, Станка, защо си продадала нея? И аз си говорих тогава да не го продава. Викам, или го прехвърли на Йордан и на Станка, защото колко дава в Станка, няма да се остави да прехвърли цялото на другата половинка от парцела. Да речем само на нас, ама викам, или на Станка и на Стефан, трябва да се прехвърли тази парцела. Или па я зарежи така, утре тримата да я разделят.
всеки да закачи по нещо. И викам на Стефан, така, благодарение на мене и ти закачи от тази парцела. Иначе аз трябваше, ако бех настояла тогава, викам Стефан да го нема, като Станко вика, то, че си ми пълни душата с пари в Америка, ако и аз бех казала така, ти нямаше, викам, нищо да получиш от това. И то ама така ли беше? И така викам, защото ти винаги работиш против себе си. Станка защитаваш, Станка после ти резне балтията. Ох! Дай да се ударе. Не се бъде чашата. Какво? Колко стана часа? Колко часа? Знаете? Не толкова. Ти не знаеш, че не трябва да набираш никъде. Знал си вчера люпка да набираш. Вот. Вот, защото фърчите на тебе не да държи всичко тук фърчи. Така да бъде да е бързо. Ти като звъннеш на Чочи, на мен и на Любче, ние ти затваряме и те набираме. И аз така правим. А няма да я набираш и да чакаш Аз не дъргам да се бави. тя да вдигне. Да, бе. Какво ще правиш? Къде ще ходиш? Тръгна долу. Колата и обшарина? Колата е за теб. Да затиснеш бирата на обсирина и за мен. Че затихвам. Има как ще Видиш, кажеш знаеш така? ли? Пи толкова много. Как ще затихнеш? А? Един 16 ли? Къде ще правиш? Какво? Така че 1,16. Защото идва 3 била. Не може да бъде Чех да видя аз. Колко пише? Ако. Къде? Къде? 2 часа. 2. Един 17. Колко е? 2,26. 26. Да. 2 часа и 6 минути. Това не е верно. Назад. Не, това не се е Яла Марина, я нещо, това да направим. Човек Ама да Марина не има- има рака. Тъски, но това, че направя. Вече направите. Как ще Абе имало Марина и тя нека хубава. направите? Може да се довесе. Няма да е красиво, бе. Трябва да е дървено. Ами не красиво. Дървено и ще направим. Малко е така и за това, къде си Там съм кълбото. отделила и там виж една платна. Да, не стане. Има там навътре още тъски, ще направим така. Ти глупости ще ми направиш. Защото да донесе една Марина. Ама Марината ще И една от се тях. вижда от 100 км на Марина. Значи, какво от това? И На теб ще се допика и ще се стискаш. Е, Да, да. има бе и тя е тънка. Тъй като такова. Тя е като вестник. Едно парче е така някъде Тя била изолация с който де. към тия отгоре и едно Някаква отзад, изолация. отдолу няма нужда, отдолу ще остане като Калифорния това. не знам дали човек да пусне една вода там, бирата преда сипе няма къде. ходи там за дърво, кой ще види? За кое дърво са? Е, там средното. Е, там гореното. Да. Той имаше надолу още клони, ти си ги изрезал. Ти казах да седат тия клони надолу. Само малко за там. теб ще го почне. Да, ама не ги замързи. А там че са ли някакви борчи. Че не са ли някакво? Не знам, знаеш му един борчи. Тия на прибори отгоре на по-малка барака, се страи, помниш ли да е. И това са ни Никаква по-млада жена, страи е дърка като там. 14
Така година няма грозно, ние трябва да се става. Ничего. Трябва да се взема, да се извежда. Преса подкаства. А, така. Трябва да се изкаства, трябва да се извежда, трябва да се знае. Ага. Въздух. Независимо от това. Това често е мило. Чуть какво та чаша е на това момиченце, как се каже, на Верч. Ще я сложим в гаража и ти като я видиш, и я дай. Снимаш. На Верч. Аз не мога повече бира да дам, ако искаш да спия. И аз нещо. Ай по-малко колкото си да видим. Оха! И аз да я пием от шерин, после кръсна боли. Има. Той не е много полезен да спи. Как ще е полезен? Той повече вреден. Ама, не трябва маска. Ага. Може обграждането? Аз го взех. Пия. Там ти спреш водата сега. Или после си ще си. Вот. Ще да се взимате. Ще да се взимате. Нека си спитате, нека път по тебе да се... Тук резерва и всичко дай да си изнесе всичко. Много помня. Нека път дойде до тук и парема ли по тук. Така ще вземем и ще носи. Да. Ето и чашата заедно. Виж После ще това. стане на първи къс. Чашата е заедно. А да вземе чашата. Да, ще се върнем. Ще стане, защото...